Здравейте отново, скъпи приятели, с някои въпроси от последните състезания в формулата, като Димитър Гъдев, например, пита: успя ли да спаси дъжда в Германия и в Унгария Мерцедес от по-бързите коли на Ферари? Да, в огромна степен може да се каже, че времето оказа влияние върху резултатите, особено в унгарската гран-при, където автомобилите на Мерцедес не изглеждаха така бързи в петъчния ден, но те бяха сбъркали малко и първоначалните настройки, след това успяха да ги попроменят. Но, как да кажа, това е част от играта. Винаги има елемент, който можеш да не очакваш като част от задачите, която трябва да решиш през съответния уикенд. Специално при Ферари, според мен, особено в двете състезания, в някаква степен дъжда наистина имаше доста негативен ефект и за завъртането на Себастиан в Германия и след това за квалификацията в Унгария, но някъде пък в някакъв етап от шампионата именно такива подобни променливи условия могат да помогнат. Така че част от пъзела е всичко това, а отборът трябва да реагира по възможно най-добрия начин, а не да прави спирания в бокса, както се случи с Ферари в Унгария с две добавени секунди при двамата си пилоти. Защото наистина в огромна степен, но евентуално излизане на Фетел пред Ботас не е задължително, че щеше да се стигне дори до пряк сблъсък с Льюис, но все пак щеше да го постави в една по-добра позиция, поне в някаква част от състезанието, а в крайна сметка екипа не успя да направи перфектните стопове, които също са необходими при голяма битка, каквато се води тази година в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.